Петли, ай така към моя мотор. Тук ваши ръбчи късите. Първа ли го катари? Трета и на средата втора. Как трета? Втора? Уй си пумпали до край. Давай! Да, тук ще тръгнеш. Седни му. Леко, леко, аз ще ти помогна. Само не има буксоч много. Пали, стай назад да подпреш в това дърво. А тук сам го дръпнете газа, бе. Стай, Марта, дръпнете го сам. Дръж, дръж! Корените са много гадли, ако не ги... Абе, лекоска, май нямаш такива дървя тук, бе. Как да не е имал? Кое? И аз ги не помня. Аз един път съм минавал от тук. Кога бехме с уния? С уния двама така и се отепаха на средата на 3 етапа, когато се върнах. Да. Да, май са.